Паралелно с терористичните акции през 1985 година, под контрола на разузнавателната централа на Анкара, е създадено Турското национално освободително движение в България. Нелегална антибългарска организация. Ето текста на тайно възвание, разпространявано от нея. Не помагай на тази държава, т.е. България, а и вреди. Намали своя трудов принос. Унищожавай, събаряй и пали. Отмъщавай безжалостно на свирепия душманин. Не им сътрудничи и не се жени за българи. През декември е написана програмната декларация на движението. Авторът ѝ е Ахмед Доган, тогава Меди Доганов, аспирант в Института по философия при БАН. Преди 1989 година сегашният неизменен балансьор в българския парламент има твърде любопитна биография, ревностно скривана от широката публика. Преди време някои срамежливо подхвърлиха агентурния му псевдоним от бившата държавна сигурност – Сава. Но той е последният. Преди него има още два. Първоначално Доган е агент Ангелов във военното контраразузнаване. По негова информация, през 1980-81 година са осуетени две бягства зад граница. Поради слаб успех в Софийския университет, държавна сигурност го прехвърля в Шуменския педагогически институт. Сега Шуменски университет епископ Константин Преславски. Там на 23 май 2002 година на Доган се присъжда званието доктор хонорис кауза. След педагогическия институт в Шумен, Ахмед Доган заминава във Варна и работи за първо отделение на окръжното управление на МВР под псевдонима Сергей. По-късно е информатор на пети отдел на легалното разузнаване при първо главно управление на държавна сигурност. Подготвят го за специални мисии в чужбина под друга самоличност. Предстои заминаването му в Москва за школовка под контрола на КГБ. Кариерата му обаче приключва през юни 1986 година. Арестуват го за участие в нелегалното Турско национално освободително движение в България. Осъден е на 10 години затвор, от тях излежава 3. През 1989 година е освободен с политическо решение, т.е. в противоречие с законите.